Този месец Агенция Пътна инфраструктура успешно завърши изграждането на система за автоматизирано събиране и анализ на данни за пътния трафик по автомагистралите и първокласните пътища на територията на Република България. Проектът е на стойност 3 милиона 997 хиляди 524 лева без ДДС и се финансира по приоритетна ос 2 на Оперативна програма Транспорт 2007-2013. До този момент техниката не беше достатъчно надежна и беше вече време да се мине към автоматично преброяване на движението. Още повече, че ръчното преброяване става вече невъзможно, тъй като движението на много места стана много голямо. Монтираните 100 автоматични преброителни пункта отчитат трафика 24 часа в денонощието и 365 дни в годината. Системите са инсталирани на автомагистралите Тракия, Хемус, Люлин, Марица и Струма, както и на първокласните пътища от републиканската пътна мрежа. Технологията е комбинация от камери, които разпознават преминаващите моторни превозни средства, разчитайки предните регистрационни номера и по софтуерен път определящ направлението и средната скорост на движение. Благодарение на поставените в асфалта индуктивни рамки се извършва класификация на видовете превозни средства. В рамките на проекта са монтирани и 3 системи за автоматизирано наблюдение на метеорологичните условия в областите Монтана, Благоевград и Бургас. Данните, които получаваме от тези автоматични преброителни пунктове, ни служат именно при изготвянето на формулярите за кандидатстване за отпускане на безвъзмездна финансова помощ и по-точно за анализ полза-разходи. Това дава възможност за по-точно и прецизно обработване на информацията и ще спомогне за подобряване на безопасността и управлението на автомобилните потоци, както и приоритизирането на инвестициите в тях, доказвайки устойчивостта на проектите във времето.